Здравейте, приятели на моя YouTube канал, Беличан Васпера. Аз съм Васпера и много се радвам, че отново сме заедно. И този път, как сте, мили приятели, много се радвам, че все повече и повече стават абонатите на моя YouTube канал и че сте се абонирали, че харесвате видеоклиповете, че коментирате, особено това с обратната връзка с коментарите. Много, изключително много ме радва и по този начин получавам една хубава обратна връзка по отношение на това, което правя. Надявам се сте добре. Съветвам се да си седнете някъде на тихичко и спокойничко, да се отпуснете, да изключите всякакви дразнители, съответно пред вашето електронно устройство, чрез което гледате в момента само единствено. То може да работи, като всичко останало може да се изключи и вие да заемете една така по-отпускаща, релаксираща поза. Днешната тема на въпросния видеоклип е свързана с това какво иска да ми каже моята интуиция. Както знаете, всеки един човек има интуиция, няма такъв, който да няма интуиция. И това са първите една-две секунди, каквато мисъл ви влезе в ума, значи това идва от интуицията, не идва от директно от преработката на тази идея чрез ума или сърцето. И всъщност, колкото и хората да си мислят, че нямат добре развита интуиция, не е така, всеки един човек има такава дарба, такава заложба. Сега въпросът тук зависи дали той я развива или остава на едно по-закърняло ниво. Затова има хора, които се занимават с ясновиждане и други, които ходят при тях. Защото, знаете, не всеки може да има потенциал, всеки може да бъде ясновидец, но не всеки има възможността да стане такъв, защото все пак за това нещо се изисква време, ресурси, потенциал, доста четене, доста практика в тази посока, хора, всякакви професии, всякакви. И всъщност, нали, това си един вид своеобразна професия, то не може всеки един да стане пейнкилер, нали, един разбира от едно, друго, даже в езотеричните среди, нали, един разбира от таро, ама не разбира от астрология, така че е съвсем нормално, нали, всяко нещо си има своите специфики, така и в живота и във всичко. Така, видеоклипът е подходящ за лица над 18 години, независимо какъв пол и каква религия изповядват. Също така е желателно, нали, да се доверите изцяло на предпочитанията към съответната тароколога. Видеоклипа ще го разделя на отделни глави, като тези, които си харесват тази колода да си изгледат еднака глава, другите следващата глава и така, нали, поред на номерата. Аз ще ги номерирам първа колода, втора колода, трета колода. Днешните колоди, които съм избрала, са на Телема Таро, Таро на нощта и Таро на опозициите. И трите са изключително луксозни издания на Оскар Бел. Така, темата отново се връщам. Какво подсказва, какво иска да ми каже моята интуиция сега, на какво трябва да обърна внимание, нали, на чисто интуитивна гледна точка. И така, да започваме. Вече се оплезнах от интрото. Надявам се да харесате и да коментирате видеоклипа. Надявам се да се абонирате за канала с камбанката. Това наистина ми помага много в развитието на канала, защото той все още е маничък канал. Нищо, че го имам от няколко, една-две години, 3 първо, но това е. Предварително съм изчистила и балансирала пространството, също и картите съм ги изчистила предварително, сега само единствено леко така ги поразбърквам пред вас. Не, че не са разбъркани предварително, но аз държа да се вижда, че няма нищо нагласено в видеоклипа. Тези малко трудничко се бъркат, много в начало трудно си ги бъркам картите. И това са за хората, които са избрали първата колода на Телема Таро. Телема, да, точно така, Телема Таро. Си извинявам се, ако малко мъргам. Сега тези ще ги избутам малко на някъде, за да не ми пречат. И така, какво иска да ми каже интуицията, на какво трябва да обърна внимание. Така, не обичам тези специално да са ми обърнати. Започваме с кулата. Кулата, ако бяхте гледали по предишния видеоклип, завършвахме на кулата, а сега започваме от кулата.
И съответно това означава, че тези разрухи, тези промени, които са настъпили в нашето минало, тази статукво, което е разрушено по един или друг начин, вече по един друг начин се трансформира и то се трансформира в едно статично число, четворка копия. Това е стабилно число, стабилен равен кръсточка и така, тук понеже имаме две гълъбчета белички, става въпрос също карта за ново обвързване, ново начало, дори брак, семейство, семейни отношения, стабилизация в семейните отношения, стабилизация в връзките ви като цяло с хората. Тоест интуитивно вие ще усетите доста положителни емоции по отношение на семейството, семейните ценности, близките приятели, хората, които са близо до вас, любовта като цяло. И изобщо всичко започва от тази разруха да се съгради наново и да се просто да се утвърди. И така, имаме Иерофанта, това е Висшия жрец, тук пак отново вързано значи с сватба, пак отново, защото те са малко особени тук тези аркани. Тук става въпрос за наследството. Нещата, които научавате, които ще научавате като първа, са важни, ценни уроци житейски. Тук става въпрос не кармични, отрицателни неща, които ще научите, а всъщност някакви по-позитивни неща, които ще ви помогнат да се развиете в последствие, в бъдеще. И за това всъщност традиции, семейство, семейни ценности, като цяло, сте обвързани повече с традициите, които трябва да спазвате и нормите в обществото, трябва да съблюдавате. Така че всичко е свързано с семейството, морала и изобщо като цяло всички тези неща. Това е интуицията, т.е. малко по-морални, малко по-стабилни, малко по-балансирани в отношенията, които са положителни, които отношения всъщност върват в един доста традиционен, да го нарека, традиционен аспект, като цяло в традицията управлява и битието. За тези от вас, които са избрали първата колора, Елена Таро, това беше за вас. Така, сега за тези от вас избираме средна колора, втора колора, която е колората на нощта. Отново, въпросът е какво иска да ми каже интуицията сега, кое е важното нещо за мен, което трябва да разбера. Това е от изключителна важност за вас сега в този момент. Така, извинявам се, ако има някакви странични шумове, но в момента духа е много силен вятър. Ако случайно чувате нещо и се извинявам предварително много, но колкото и да е, не съм в звукозаписно студио. Така. И така, какво иска да ми каже интуицията, на какво трябва да се говоря. Тук започваме от петите чаши, от някаква неопределима загуба, и рицар мечове и звездата. Така, сега, тук какво ще рече, значи тези от вас, които по някаква друга причина се изпитват някаква самота в момента, които буквално чакат последната надежда в нещо, което са изгубили безвъзвратно, дали ще е приключила любовна връзка, дали ще са приключили някакви други комуникативни такива взаимоотношения с даден човек или хора, или нова работа, или като цяло нещо, което вече е отминало, приключило. Съветът ми е много да не страдате за това нещо, защото се очертава тук е рицар на мечовете, т.е. млад човек с много, бих казала, храброст, доблест, може да се каже доста пъргав човек, доста интуитивен човек, който е човек на реалната преценка. Тук говорим за нещата, трябва да се преценяват реално такива, каквито са, не да изпадаме в някаква вид имагинерност.
нужната комуникация е много силна и ще се прояви, т.е. вие имате нужда да споделяте с това, което ви мъчи, това, което ви е тревожило, това, с което сте се разделили, имате нужда да комуникирате, защото чрез комуникация, както на комуникацията и виждането на нещата в реалната им светлина, без да се изпада в някакви самозаблуждения, тогава вече ще се видим и тогава, когато се оттърсите от тази негативност, тогава вече ще се отвори пътя ви за новите желания, новите надежди и новите мечти, които твърде вероятно да се сбъднат, защото излиза звездата, щом изнесе този аркан, определено нещата ще започнат да ви се получават, ще започнат да ви се сбъднат мечтите. Ще започне един такъв процес на активно обновление във всяка една сфера във вашия живот. Някакси ще почне да ви върви и то с доста голяма лекота. Ще се почувствате доста така окрилени, съживени, което е повече от добре, нали, като цяло. Така че отърсете се от старото, премислете трезво нещата и смирено и спокойно, за да може тогава да ви изтръгнат нещата и да се случи това, което трябва да се случи, което е написано от съдбата. Защото понякога човек сам си слага своите граници и обикновено плесква доста неща, без да иска или съвсем целенасочено и съзнателно. А това ми е любимата колода Таро на опозициите за тези от вас, които избраха колода номер 3, Таро на опозициите. Това е единствената колода, която мога съвсем спокойно да си хващам и да си ги бъркам картите както искам, дори с краката нагоре, защото тази колода го разрешава. Мога да си ги върта как си искам картите. Хич е така просто, защото това е такъв тип таро, което позволява да се гледа с прави обърнати карти. По принцип тези може, но предпочитам правите карти. Независимо, че тук първо излезе обърната кула, предпочитах да изчита права. А тук, каквото излезе, както излезе. Ние гажа хубаво да се въртат, нали, преди да... Така. И... Добре. И започваме какво иска да ми каже интуицията, на какво трябва да обърна внимание. Това е най-важното от съдбата и интуицията. Тук имаме кралица мечове права, което е положителният аспект на кралица мечове. Тук вие имате, тук говорим за женската страна на пронизващата мисъл, т.е. тук нещата ги виждате такива каквито са. Без да изпадате в прекалени крайности, тук отсявате кое е черното, кое е бялото, къде са нюансите в ситуацията, в която се намирате. Преценката ви е трезва и спокойна. Това е много важно да го уточня. При една такава спокойна и трезва преценка виждате ситуацията в една по-позитивна посока, позитивна нагласа като цяло. Така че всъщност да, тук е важно да се отбележи това. Шестица копия. Така, тук става въпроса за това, че това е картата, която не малко или много е картата на вид свое лично щастие. Тук в случая, каквото сте правили, сега се увенчава с един доста голям успех. Но искам да ви предупредя да не започнете да се възгордявате, нали? Тоест, тук в случая приемете нещата спокойно, успеха си е чисто ваш, това, което сте си мислили и сте успяли, си е абсолютно напълно заслужено, така че не се притеснявайте от тази гледна точка. Това искам да ви предупредя, нали, че в смисъл това, което сте си успяли и сте си постигнали, си е чисто ваша заслуга, на вашите усилия, на вашата, така да се каже, трезва преценка. И тук вече изкочи една карта и веднага я вадя нея и се хвъркна буквално от тестето. Това е кралица копия, това е положителната страна на кралица копия, която излиза. Значи тук говорим за едни кралици. Мечови копия, тук става въпроса от въздух към огън и тук говорим вече за една такава събуждаща се по-огнена страст. Как да кажа, комуникацията ви с околника става така от по-трезва към малко по-експанзивна, по-експедитивна.
по-чувствителна, по-любвилна личност ставате като цяло в общуването с хората, в окружението като цяло. Не се страхувайте да бъдете по-мили с хората около вас. Нали? Това е много, много съществен момент. И така силна, смела, интензивна, творчески пламък, нови идеи, изобщо като цяло това представлява Кралица Копия, така че поддържите, се умейте да поддържате творческото начало и всякаква такава интересна идея, която ви се завърти в главата, която е свързана с някакъв арт-проект или изобщо като цяло проект. Нещо, което изисква да се твори, да се измайстори, направете го, определено ще ви донесе някакъв много така добър дивиденд на всичко това, което ви казах тук. Разчитайте изцяло на себе си и на аналитичната мисъл, на това, че наистина което сте го заслужили си е било за вас и не трябва да само единствения момент да не се самозаправите и продължавайте да поддържате творческото начало и защо всякакви такива моменти, които сте се инспирирали, вдъхновили всъщност по някакъв начин. За това е моят съвет и съвет от карма опозициите, които излязоха сега, за тези от вас, които избраха колора номер 3. И така, мили приятели на канала, още веднъж изключително много се радвам, че и този път останахме заедно. Видеоклипът е винаги актуален, независимо по кое време започнете да го гледате. Той все ще си бъде актуален, дори след 5 години винаги ще държи актуалност, така че независимо по кое време решите да се включите деня, нощта, след седмица, 2 месеца, 2-3 година, 2-3, това видео всъщност си носи своята актуалност. И това е. Благодаря ви още веднъж, че останахте с мен. Благодаря на тези от вас, които изгледаха цялото видео от край до край. Благодаря и на тези от вас, които изгледаха само отделните глави, първа, втора и трета част, които са свързани с отделните колоди. Благодаря на тези от вас, които коментират, които имат някаква ангажираност. Благодаря на тези, които харесват и не харесват видеоклипа. И изобщо на всички вас, които сте имали досег с мен и съдържанието, което правя. Ще се видим отново. Беше ми изключително приятно. Благодаря ви. Аз съм Анбастра. Скоро.